че си с това. Това е било съмнение. Пък аз помислих, че да се очистя, да се взех тампон за това. Що? Така. Отварям. Не да помириш. Как мириш? Нищо не мириш. Мирише хубаво. Ама не има. Не мирише много на лимон. Добре. Не мирише много на лимон тази маска. Окей. Ето я. Само че не знам колко минути трябва да стои. 15-20 с това. Окей. Отваряме той. Тук е масно. Сено. Ще слагам уло. Окей. Отворихме. Опа. Има върху маската черен коса. Не мога да я отворя хубаво, хора. Падам в депресия. Гледам да я сложа равномерно всякъде. Ей това. Сложим така. Кисате мухи, бе. Следвайте ме за